Здравейте, казвам се Добрин. Преди да се запиша в Марков колеж, никога не съм се занимавал с темите, свързани с личността или личностното развитие. Някои неща осъзнавах, че ми куцат, например взаимоотношенията с хора и разни други. За други никога не съм си давал сметка. Марков колеж беше нещо, което отвори много хоризонти пред мен. В момента се чувствам като пред поле пълно с отворени врати. И основната чуденка е как да ги подредя във времето, през коя да мина първо или през кои. Истината е, че в момента си давам сметка за много други неща, които никога не съм осъзнавал до момента и колко много работа има. Другото хубаво нещо е, че осъзнавам, че човек има почти неограничени възможности. Нещата са сдъвкани, описани, разбити на малки стъпки и всичко опира до това човек да има желание и да работи последователно на където иска. Определено мисля, че Марков колеж беше едно от най-хубавите неща, които съм правил за мен си и през живота си. Горещо го препоръчвам на всички.